Новият законопроект съдържа най-важната част от промените, които трябваше да се случат. Така министърът на правосъдието Христо Иванов коментира събраните 180 депутатски подписа, с които се дава старт на съдебната реформа. По думите му, с реформата ще бъде спазена препоръката на Европейската комисия за реорганизация на Висшия съдебен съвет. За да можем да направим тази реорганизация, ни трябваха тази част от конституционните промени, които се съдържат в законопроекта. Нататък ще я завършим и доизградим с измененията в закона на съдебната власт. Така че този компромис е един добър резултат за мен. Оттам нататък ние не сме се отказали от останалите позиции, които според нас трябва да се случат. Вицепремиерът Румяна Бъчварова отчете събирането на подписите като политически успех. Решението за промяната в Конституцията на практика отваря пътя към промяна на съдебната система, към това, което искаме да направим, разбира се, много работа след това. И мисля, че това е резултата на общите усилия в последните месеци и на абсолютната ни непоколебимост, че това трябва да се случи. По повод появилата се информация, че депутатите от Движение България на гражданите, които са част от реформаторския блок, ще подпишат законопроекта, но по съвест, Найден Зеленогорски от партията коментира. В края на краищата народните представители са изпратени в българския парламент, за да гласуват по съвест, а не по заповед. В този смисъл аз по съвест подписах законопроекта. По-рано през деня съпредседателя на реформаторския блок Радан Кънев пък заяви, че нови избори са били на дневен ред, ако не се бе случил компромиса за съдебната реформа. След като необходимите подписи за промяна на Конституцията бяха събрани, започва да тече нови едномесечен срок, в който промените да бъдат гласувани от временна комисия и внесени за гласуване в пленарната зала.